Аспарухов скочи над всички и с глава заби топката в долния десен ъгъл на белгийската врата. И така водим на стадион Комунале в Флоренция с 1:0. Белгийците започват от центъра на терена, обаче нашите веднага овладяват топката. Сега те се контролират от Якимов. Внимание, Якимов преминава 5-10 метра в половината на белгийският отбор. След това подава вляво от себе си на Колев. Колев връща назад топката сега пак към Якимов. Якимов поглежда разположението на играчите. Пуска напред към Аспарухов. Аспарухов настига топката, може би много гол. Удар и гол! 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 Само за 1 минута и България води с 2:0. 21 минута на матча. 21 минута на матча. Решителна квалификация за световно първенство на неутрален терен в Флоренция и България води вече с 2:0 след прекрасни голове на Аспарухов в 20-та и в 21-та минута. При отбелязването на първият гол Колев центрира, Аспарухов скочи над всички и с глава за китовката. Аз съм се питал понякога, откъде идваше тази необикновена любов към Георги Аспарухов? Откъде идваше тази вяра в неговите възможности? Откъде идваше тази заплененост на хиляди и хиляди хора към него? Мисля си, че те идваше преди всичко от факта, че за всички нас Георги Аспарухов олицетворяваше образа на идеалния централен нападател, такъв какъвто всички ние го виждахме в нашите представи, в нашите мечти. Строен, висок, майстор на головете, целта на футболната игра. Той умееше да се раздава на терена без остатък. Умееше да доставя радост на хората. И хората просто го обичаха. Мисля, че той беше човек с едно необикновено широко сърце. Той умее да намира разговори с свещенослужителя. Имаше някакъв много близък приятел в Троянския манастир. Умееше да намира разговори с артиста и с учения. Имаше една отвореност към света. Едни валенции, за които всеки човек би могъл да се хване. Един неделен ден отидахме заедно на Диана, на басейна. И там се печахме, плувахме и по едно време Аспарухов изчезна. Потърсихме го по всичките там съблекални, по всичките басейни, няма го никакъв. Открих го зад кулата за скоковете, тогава имаше една баскетболна площадка да играе с мълчугани. И играеше футбол не като покровител, не като звезда, не да покаже на лицата какво той може, те не могат. Играеше така, сякаш че от тази игра зависеше животът му. Викаше, сърдеше се. И тогава разбрах какво е той за играта и какво е играта за него. Бяха го запитали, какво е за вас футбола? И той беше отговорил, едно с нищо несравнимо удоволствие. За големия талант това е най-характерното. Е за него удоволствие. Понякога съм си задавал въпроса по какъв начин може да се изрази тая признателност, тая обич към него. Това беше спонтанно чувство някакво, както у мен, така и у всички останали. Просто не може да се обясни. То се чувстваше. Някакси той напривличаше с обаянието си, с външния си вид, с стройната си фигура. Също така, неговата изключителна игра с глава. Аз просто центрирах дори безогледно топките от десния фланг и той ги забиваше с глава по най-фантастичен начин.
с плонж, с отскок, с изящество, бих казал. И силата им беше толкова голяма, че дори понякога удара с глава се равняваше с удара с крак във вратата. Не знам дали в България се роди някой за бъдеще, някой друг футболист такъв, да играе така играта с глава, както той беше. Един, бих казал направо, виртуоз в играта с глава. Що се отнася до тренировките, смело мога да кажа, защото той беше един изряден футболист и който не държеше само на редовните тренировки, а беше почти на всяка тренировка да остава и да усъвършенства отделни елементи от футболното майсторство. Защото този талант, който го имаше той, ако не го подхранваше с тренировки и с индивидуални подходи, индивидуална работа, той може би не може да бъде това, което беше. Защото един талант, който не се поддържа, не се усъвършенства, той не може да бъде талант. Още с идването 61-а през есента. Той бързо се включи в нашия колектив и след една-две срещи публиката започна да говори за него. И още в началото игрите му подсказваха, че той ще има голямо развитие, ще стане голям футболист. Имаше голямо въображение в играта, голяма интелигентност и на тая възраст, която той беше тогава. И на въпроса как си представям големия спортист, големия футболист, аз отговорих, защо да си го представям, ние го имаме. Това е Гунди. Ако всички играчи са като него дисциплинирани, нашия футбол, бих казал, ще върви по една възходяща степен и ще стигне, бих казал, нивото на един много висок футболен форум не само в нашата страна, а и в чужбина. Имаше отличен усет към времето и пространството, така ценни във футболната игра. Много бърза умствена способност, което го отличаваше в даден момент да се справи с най-трудната ситуация. За първи път намери място в националния отбор през май месец 1962 година, след което замина с отбора за Чили. Не случайно той беше включен в националния състав. Действително доказа, че е играч от европейска и световна класа. Един пример за тия млади футболисти, които трябва живо да се интересуват за него, за неговите качества, как ги е постигнал, за да може да разследват неговия път. Въпреки че са минали повече от 25 години от този ден, аз си го спомням напълно, подробно. Първата ми среща с Аспарухов, това стана в салона на руския клуб, където водех занятията с волейболистите юноши на Левски. В салона влезе един строен младеж, явно скромен, да не кажа дори свитичък, с поглед в пода попита кой води тренировките по волейбол. Имал желание да се включи в групата, която води занимания. Направи ми добро впечатление неговата фигура и така умните очи, които от време на време така повдигаше към мен. Реших, че няма да загуби нищо отбора, ако направим опит с човек, който е закъснял с спортно-състезателната година. И трябва да ви кажа, че не бях сбъркал, защото само за няколко месеца той догони тези, които бяха тренирали 2-3 години. Аз до този момент не знаех, че Аспарухов преди това се е занимавал с футбол. Именно това беше повода да развалиме до известна степен отношенията си с моя добър приятел и колега Коци Георгиев, който един ден ми направи скандал, че съм взел най-талантливия му футболист. Аз се мъчих да го убеда, че това момче е родено за волейбола. Той, разбира се, беше много упорит в обратното, че това е само за футбол създаден този спортист млад. Убедих се, че той е роден и за футбол, не само за волейбол. И се разбрахме с Георгиев, че той ще продължи да играе футбол, но вече
трябва да довърши и градското първенство по волейбол, тъй като аз не можех да му намеря заместник достоен. Струва ми се, че това разбирателство между мен и покойния Георгиев даде един чародей на футбола на България и не само на България, но в процеса на тренировките аз за себе си съм убеден, че също такъв голем волейболист можеше да бъде Аспарухов. Дори нещо повече. При някои от загревките, които сме правили преди тренировки, сме се занимавали с баскетбол. Много послушна беше и баскетболната топка в неговите ръце. Да не използвам шаблонния израз, че той жонглираше като един професионалист с нея, който говори, че той имаше много богата двигателна култура, което аз мога да си го обясна за себе си, че се бе избавил в кавички от криво разбираната ранна специализация и още по-лошо провеждана. На него махленския спорт изглежда му беше помогнал, защото той, както разбрах, играл футбол и волейбол и баскетбол в махленските игрища, макар и неугодни за голям спорт, лудувал е до насита и когато се ориентира и спре към футбола, на тази широка двигателна основа той издигна висок връх на спортното майсторство. Нашия отбор участваше в първенства, които се провеждаха в района. Именно на тези първенства другаря Коци Георгиев, треньор на детския отбор на дружеството, хареса няколко момчета от нас и ние бяхме призвани да отидем да се явиме в дружеството и да започнем да тренираме. Именно на тези състезания ние започнахме през 1957 година и започнахме да участваме в първенствата на дружеството. Интересно е да ви кажа, че през времето, докато играя в футбол, не съм винаги бил с номер 9. Отначало започнах с номер 3 в детски отбор, след това с номер 6, с номер 8 като конструктор и накрая с номер 9. Това стана през 1957 година. С последствие, при отбиване на военната служба, бях в Ботев, Пловдив и след това се завърнах в Левски. Когато ние тръгнем в нападение, гледах какво прави Глунди. А той също следеше и аз какво правя. Избираше подходяща позиция, да ме улесни мене, да мога да ме подам. А имало моменти, когато аз без да го гледам, чисто и просто по посока така, знам горе-долу къде е, ритне без да го гледам и той като грамотвод вкарваше топката с глава. Имаше моменти, събираме след мач почти победа, загуба. Почти след всеки мач ние се събирахме. Идваше момент, когато Глунди в разгара на най-хубавото, компания, танци, разговори, аз си тръгвам. Ама чакай ви, Глунди, сега най-хубавото става, 9:30, аз си тръгвам. Стой, ако иска Лита да остане, жена му, ако иска Лита да остане, аз си тръгвам, утре имаме тежка тренировка, трябва да се прибера. Това беше редовно при него. Никой не можеше да го накара да остане по-късно от 9:30. Любовта на Аспарухов към футбола не го напускаше и в трудните моменти, в които той често изпадаше. И аз съм запечатал в моето съзнание големия спомен от това, че в легнало положение, прикован от една тежка операция, получена от футбола травма и направена сполучлива операция от известния австрийски професор Еленик, го намерих в дома му, легнал и играейки с топката на леглото. Даже се опита да ме използва и за спаринг партньор, мен и моите деца да поиграваме с него, макар че на него му беше забранено в този момент да се движи. Като казвам тия незабравими мигови, аз няма да забравя и това. Годината 65-та година, в която той постигна своя връх, година на флоренската епопея, когато в края на годината нашия отбор на трети допълнителен матч в Флоренция победи Белгия и подпечата своите визи за Лондон. Георги Аспарухов
Най-страшното е преди матча. Мъчи се да не мисли за него, но не може. Добре, че като свирне съдията, всичко друго се забравя и мисли само за това, което имаш да правиш. Странното е, че в такъв момент виждаш всичко много релефно и бавно, като на забавени кадри. Не разчитай на това, на което всички разчитат. Никога няма да забравя тези думи на Витличия. Аз самият винаги съм разчитал на изненадата. При всички случаи късно е да мислиш, когато топката е от теб. Мисълта трябва да изпреварва играта, да я предугажда, да я насочва и диктува. Затова най-често побеждава съперникът, който е имал по-бърза мисъл. Имаше всички данни за футболист, като физическа фигура, съвършенна техника. Играеше с двата крака, особено силен беше с играта с глава. В тактическо отношение той беше надминал своето време, като се връщаше назад, за да организира атаката. Той просто четеше играта като организатор, а в атака беше силен. Играеше на фланга, на голям периметър, играеше в центъра и беше просто неуловим за противника. Някой отбор се надява, че е приключил мача вече в негова полза. И изведнъж Гунди излезе, той е голям лидер, излезе на сцената, направи гол, спечели победата. Възторг в трибуните от публиката, ако е мача в Левски или в националния отбор. Това беше Гунди. Със своето добродушие, със своето влияние, със своите големи качества, като човек и като футболист, той беше лидер. И около него, както казах вече, може да се правят отбори. Големият талант, той чувства играта. Той знае кога и как трябва да действа. Използва и психологическите моменти в матча. Това е за големия талант. Той не е само така просто технически изграден, тактически, но той има и психически усет. Той знае кога, в коя минута да натисне педала и да реши матча. Както Марадона, за 2 минути реши матча. Гунди, според мен, беше надминал своето време, защото беше универсален футболист. Независимо в коя част на терена играеше, в коя зона, той се умяваше да действа като Пеле, Кройф по-късно и в сегашните в световното първенство като Марадона. Той надмина своето време. Особено полезна може да бъде за нас спортната психология. Изследванията на психолога Александър Такев доказват това. Не е тайна, че в много случаи ние сме имали и физическа подготовка и добра техника, а не сме успявали да победим именно поради недостатъчна психическа нагласа и обратно. В много срещи високият ни дух в комбинация с останалите ни качества осигури хубави победи. Ами мачът ни във Флоренция, който аз числя към най-големите колективни изяви на българският футбол. България може и трябва да се нареди между първите футболни сили в света. Io
Ho conosciuto Asparugo credo nel 1967-68, mentre lui era un ottimo giocatore, era un giocatore. Познавам Аспарухов някъде от 1966 година, когато беше отличен футболист, известен и на Запад. Може би за това сега му се посвещава този документален филм. Спомням си много добре моето първо посещение в България, като технически наблюдател на Милан във връзка с срещата ни с Левски. Тогава Левски победи Тракия с 4-0 в среща от вашия шампионат, а головете вкарани от Аспарухов бяха наистина красиви. Забелязах този футболист с големи качества и ми порази уважението към него от страна на българските футболисти. Когато се върнах в Италия, отразих отличните си впечатления в доклада пред ръководството на Милан. И по-специално пред треньора Нерио Роко. След срещата в София, господин Роко остана впечатлен от качествата и техническата надареност на Аспарухов. И без колебание предложи на клуба Милан да го закупи. За съжаление, по това време футболисти от изток не се предлагаха за трансфери и Милан остана без гонти. Сега сме в 80-те години и е много трудно да се намери футболист като Аспарухов. Не се сещам кой може да прилича на него. Знае само, че през 60-те години той беше модел на футболист, който не би могъл да има заместник. Беше веднага няколко дена след успешният матч, който имахме в Флоренция. И ме бяха помолили в едно семейство, където детенцето беше с тежки увреди след полиомиелит, даже на количка нямаше възможност да ходи, да посетиме това семейство, защото много обичаха Аспарухов. Отидохме. Той възприе моята покана веднага, отидохме. Стаята, където беше детето, цялата беше облепена с негови снимки. Те го възприеха като сън. Това дете до ден днешен не мога да забравя, от количката просто бараше. Той го бараше за ризата, за панталоните. Детето не вярваше, че такъв гост имат. Бабата, както се обърна към нас, всички каза, това е, каза, най-големият подарък, който имаме за новата година. Смятам, че феноменът Аспарухов, защото за мен това е феномен Аспарухов, тепърва ще трябва да бъде изучаван. Ще трябва да бъде изучаван от психолози, от лекари и от хора специалисти в футбола. Аз бих искал да подчертая неговите човешки качества. Той се характеризираше с изключителна скромност, в най-добрият смисъл на думата. Какво ще рече? Аз смятам, че голяма част от нас да имахме 50 на 100 от неговата популярност, надали щехме да бъдем така скромни, както той беше. И именно с тази завладяваща скромност, със своето присъствие, той имаше присъствие като на театрална сцена. И смятам, че от тук започваше неговото обаяние. Що се отнася до, бих казал, ортопедо-травматологичните проблеми? Само един високохуманен човек, човек с високи качества, можеше да издържи на това давление, бих казал, върху него. Защото всеки матч започваше още на разбора в съблекалната с проблемата Аспарухов. Как Аспарухов да бъде барикадиран, да бъде унищожен в първите 10 минути. И това всичко личеше на неговите крака. Като се почнеше от скъсаният прав мускул на бедрото, че се минеше до измененията, които имаше в коленните стави, а да не говорим за гледените стави, за което той беше консултиран професор Елиник, даже беше опериран в Австрия. Действително спрямо него се постъпваше много жестоко, защото винаги един добър играч, който застрашава вратата, явно трябва да бъде елиминиран. И с какви средства? Средствата са ясни. По една или друга причина той не трябва да вкара гол. Караш гол, трябва да бъде малтретиран и то жестоко, защото той беше много силен физически също. Почти всички централни защитници му играеха винаги малко грубо. И не само тя, всеки, който го срещаше и където го срещаше по терена, гледаше нещо така да направи, че в следващия момент той да не може да продължи играта.
тези болки, те довеждаха до изключителни изменения и в неговата психика. Това е съвсем нормално. Той започваше всеки мач със страх. Ние сме говорили дълго с него по тези въпроси. Вие знаете, на всички конфликти, смятам, че нашата спортна общественост е добре запозната с това. Той единствен път реагира сам. Той винаги това понасяше. Стоически понасяше. Аспарухов, най-големия български футболист, имаше правото да има високо самочувствие, но той никога в живота си не го е проявявал. Не бих казал, че той нямаше самосъзнание за това, което прави, но с нищо не го демонстрираше. Той правеше един футбол от такова естество, че ми припомня за едно скорошно изявление на Платини, който каза, че големият футбол това е своеобразен жанр на изкуството. Според мен Аспарухов беше действително един забележителен актьор в футбола. Той беше творец. Имаше футболисти, имаше негови колеги, които не ценяха както трябва, не пазаха неговото голямо дарование. И имаше и част от публиката, които не вярваха, че не винаги Аспарухов е в състояние да играе. Не вярваха, че той е действително тежко травмиран. И след една операция в чужбина, спомням, той ми показваше вкъщи една стъкленица с ситни костички, извадени след операцията, и казаше: виж, това са моите симулации. Тоест, това бяха обвиненията на някои журналисти, на някои колеги, че Аспарухов само се преструва, нали, а пък всъщност той не бил контузен. Така че това бурканче, тази стъкленичка е винаги в съзнанието ми. И въпреки това, Аспарухов не се ожесточи. Той не беше човек, който искаше да се отмъщава. Той стоеше над всичко това. Имах възможност да го гледам и на големи мачове в Полша. Няма да забравя, когато той дойде със състава на Ботев Пловдив и след мача с Легия, когато победиха, не си спомням точно 4-2 или 4-1, с големи заглавия на другия ден вестниците в Полша отбелязаха, че такъв център Полша след войната не е видял. Но бих искал тук да отбележа неговото поведение извън футболния стадион. Обаянието му във всички слоеве на нашия живот. Той имаше приятели между актьори, между адвокати, в лекарското съсловие, навсякъде имаше. И навсякъде той беше възприет като събеседник, като човек, с който можеш да контактуваш, да ти е приятно. А всичко това се носеше, и трябва да ви кажа, една вродена култура. Една вродена интелектуалност, която, разбира се, вследствие на това, че той пенетрира в такива среди, се беше доразвил. Той наистина имаше едно невероятно природно излъчване. Наистина нещата опират и до природата. Не можеш да го постигнеш това нещо спрямо другите хора, ако ти не го носиш отвътре в себе си. Мисля, че най-важното е желанието и освен това желанието за труд. Освен това се сещам за думите на един мой приятел, който често ги казвам, че за всяко нещо, в което човек да успее, трябва страст, но то не е достатъчно. Трябва постоянство на страстите, за да има някакви сериозни резултати. Това е във всяка една област на човешката дейност, не само в спорта. А отначало човек отива малко скептично настроен, защото има някои хора, които ги издигат като идоли. Така че отидох с известно подозрение да го гледам, но това, което видях, надмина очакванията ми. Една невероятно красива, смела, твърда игра и същевременно безкрайно благороден спрямо противниците си. Тук може да се употреби един концентриран израз за него. Това е интелект, динамика и етичност на терена. Не напразно той има това прозвище артистът, защото Гунди беше човека, който правеше футболната игра на терена. Лично аз не разбирах тази игра. За мен тя беше непонятна, много сложна, много различна от моя спорт, моята дисциплина, художествената гимнастика, но ми се струваше, че когато Гунди играеше, той
създаваше настроението на играта, без което не можеше да се осъществи голямото в тази игра. Той беше като един Аполон на терена. Никой не го възприемаше като футболист. По-скоро те казваха, това е атлета на футбола. И всички негови колеги, и всички ние, които разбирахме спорта като спорт, казвахме, ето може би всички спортисти трябва да бъдат като Гунди. Не само за футболистите се отнасяше това. Той можеше да бъде един превъзходен атлет, един превъзходен гимнастик, можеше да бъде един превъзходен баскетболист. Но все-таки той беше избрал футбола като свое поприще и той се беше отдал изцяло на него и това се чувстваше, това се забелязваше. Това себеотдаване, което той влагаше в футбола, всъщност го правеше силен, неповторим. В този смисъл той представлява една чистобродна психограма за съвременния централен нападател. Аспарухов в своята целогодишна подготовка за достигане на спортна форма не се нуждаеше от компенсация, защото всички компоненти в него беха на еднаква степен на развитие. Тайната на успехите на Аспарухов в единоборствата се дължат на една особена способност за антиципация, да предвижда, да предугажда, да прогнозира играта на защитника. Аспарухов бе многократно обект на научни изследвания в катедрата по психология при Висшия институт за физкултура. На тази игрограма показваме матча между Левски и Гурник Запорожие, игран 1970 година, 4 марта. С номер 9 играе Аспарухов. Плътните линии показват сполучливите игрови връзки на Аспарухов с неговите партньори, а пунктираните несполучливите. Явно е, че коефициента на ефективност при него е много по-висок в сравнение играта на полския централен нападател Любански, при който имаме голям брак, неуспешно установени игрови връзки и естествено, съгласно оценката на експертите, той получи по-нисък игрови коефициент. Аспарухов остава като наш идеал, национална потребност с непреходни стойности. Кои световно известни играчи най-много ви допадат? Най-много ми допада играта на Алберт. За мен той е един добър футболист, който умее да бележи голове. Első találkozásom Asparuhovval egy nagy világesemény, az 1962. Първата ми среща с Аспарухов бе на световното първенство, голямото събитие в Чили през 1962 година, където нашите два отбора попаднаха в една предварителна група. Така започна нашето приятелство. Що се отнася до играта на Аспарухов, то аз се намирам за превъзходна. Той притежаваше качества, които го отличаваха от другите играчи и така той се превърна в футболист от европейско ниво, в един от класиците на българския национален отбор. Всичко, което е необходимо за един център нападател, той го владееше до най-висока степен. Мисля, че състезател като Аспарухов не може да има тайни по време на матч, защото той импровизираше превъзходно. Поставяше противника си в такива ситуации, каквито не биха могли да се предвидят. Ето защо никой не се радваше, когато трябваше да застане срещу него. Тайната се състоеше в това, че той играеше изключително интелигентно и талантливо. През 1966 година в Англия той ни оплаши, както стряскаше и останалите противници, като през първото полувреме ни вкара един гол, който само Гунди можеше да изстреля. Тази среща е така жива в спомените ми, като че ли се е състояла вчера, а за съжаление са изминали 20 години. Аспарухов подчиняваше своя талант на интересите на отбора. Беше част от колектива и затова се радваше на такава обич и почет. Журналисти и коментатори просто улесняваше нашата работа. Спомням си за един матч, който коментирах в Неапол на 20 април 1968 година. Той остава паметен в кариерата на известният италиански вратар Дино Цов, който тогава игра за първи път в отборът на Италия. Това беше матч за европейско първенство.
Казвам това нещо, защото когато приключи своята кариера Динозов през октомври 1983 година и беше честван в Рим, един журналист му зададе въпроса: кои са най-тежките моменти във вашата кариера? Той изброи 8 такива случая, като започна с първият матч, в който участва в националният отбор на Италия, именно споменатия този матч на стадиона в Неапол пред 80 000 зрители, когато България, начало с Аспарухов, игра срещу Италия. Тогава в 9-та минута Аспарухов нанесе много силен удар по топката и я отправи към горния ряв ъгъл на вратата на Дзов. Дзов се извиси над всички, успя да буксира и топката излезе в ъглов удар, но Дзов и до ден днешен споменава това нещо като неговия най-тежък момент в футболната му кариера. Щастлив съм, че винаги съм играл пред многобройна и ентусиазирана публика. Пълните трибуни задължават. Излязъл е човекът от завода, след като е изпълнил една-две норми, дошъл на стадиона да види нещо хубаво и ние сме длъжни да му го покажем, да не го разочароваме. Просто трябва да изпълним нашите норми на терена. А като си представи човек, че матчът се предава и по телевизията, няма къде да се скриеш, трябва да играеш. В спорта чувството за дълг е много добре изразено. Дълг към публиката, дълг към съотборниците, дълг към треньора, а защо не и дълг към себе си. Понякога обаче нашите привърженици са несправедливи. При победа те възторжени едва ни пропускат да излезем от стадиона, а при загуба никой не ни поглежда, даже ни освиркват. Въпреки това мисля, че публиката винаги има право и без нея спектакъл не става нито на стадиона, нито на театралната сцена. Това го казваше и Калата. Георги Аспарухов, или както народа казваше Гунди, беше едно явление в нашия спорт. Естетическата наслада, която човек добива, когато го гледа на зеления терен, не отстъпва на естетическата наслада, когато, например, гледаш една Мая Плесецка. Гунди беше виртуоз, беше магистър, до мозъка на костите си професионалист. Аз често пъти съм си мислял следното. Големият актьор на сцената в една пиеса има 2-3 момента или 4, които ще ги изгарай, блестящо ще ги изиграй. Така и Гунди в един матч може да те направи 2-3 момента, които няма да ги забравиш до края на живота си. Такъв беше той. Или той беше художник в своята игра. Всяка една топка, която посрещне, която даде, даваше с грациозност. Това е едно, тук ние на сцената, когато имаш партньор на среща си, който ти подава репликите точно, верно, и трябва да бъдеш най-голямото дърво, да не бъдеш верен. Защото всяка една професия трябва да се работи с любов, с обич. Само тогава може да има големи резултати. А той това нещо го вършеше. И второ, той беше много скромен човек. Той беше много вижлив човек. Той беше много притеснителен човек. Когато веднъж каза, че ще дойде на едно представление в нашия театър, аз казах на мои колеги, че до вечера ще присъства Георги Аспарухов и след това ще отидем долу да се почерпим в барчето. Даже актьори, а особено актриси, които не бяха заети в спектакъла, сложиха най-хубавите си одежди и дойдоха долу и просто ги, как всека една от тях се въртеше около него, само да заговори с него, само да се доближи до него, само да го пипне с пръст. А той беше толкова скромен, толкова тих, толкова сървежив, че при цялото време, когато говореше с нашите актриси, главата му беше надолу и се червеше като малко дете, което го изпитват на урок, който не знае. Такъв беше той. Даже в някои моменти
изпадаше до състояние на срамежливост. Посещаваше много Троянския манастир, посрещава и новата година там. Когато трябваше след нова година да го изпращаме до Троян, бяха пожелали да посети Маш строй. Един голям завод в Троян. Бяха излезли младежите навън по прозорците, очакваха да видят Аспарухов така отблизо. И аз му казах още в колата и към Жоро, като спрем тук, като слезеш, дигни ръка, ги поздрави хората и им кажи, другаре, честито нова година. Той към мен ме срам, ти кажи. Те ме познават, искат ти да ги поздравиш. И той се присрами, поздрави ги. Имам едно лично наблюдение, което искам да го споделя. На едно представление в театър "Сълза и смях", където любезните актьори му бяха предоставили почетно място някъде на първия ред и Аспарухов беше седнал, за да гледа представлението. Изведнъж този любимец на публиката, тази звезда, когато забеляза, че една жена стои права, подпира стената, стана и предостави стола, за да седне тя. И поне помня, че до почивката, до първата пауза, Аспарухов, той стоеше пряв и гледаше представлението. Никакво чувство, че другите са му задължени да му окажат някакво особено внимание. Мисля, че той до края на живота си беше така. Той беше един човек, който уважаваше хората и който с това уважение предизвикваше и ние да го уважаваме и ние да го обичаме. Аспарухов, както извън терена, така и на терена, винаги беше внимателен. И около него всеки състезател се чувства по-спокоен. Дори когато грешахме, той намирише сили да прости грешката, да ни насърчи, че не всичко се прави лесно във футбола. Неговата усмивка, неговата приветлива физиономия винаги те насърчава и ти казва едно да, ще успее следващия път. На нас той ни даде много. Беше такава личност, обаятелна, както на терена, така и в живота. Всички суперлативи за неговата личност вече са излишни, защото няма думи, с които да го оприличим, ако мога така да кажа. Аз не отричам труда, напротив, насърчавам го, но и с много труд това явление не може да се повтори. Аз първо ще остане за нас неповторим. А и ние някакси в ежедневните си работи забравяме какво сме имали, на какво може да се облегнем от миналото, за да върви футбола по. Да. Ти откъде да си не те усетила? Такава ми е работата, дядо Кръстан. Чисто ли? Като пометено. Давай тук, чакай. До сухото дере ще караме по царския. После ще свием надясно по баира и докато пропеят първи петли, сме на лойство. Нали знаеш, от 3 години не ходя по час? Знам, ама ме не гледай, бе. Я напред с турбичката, а вие в шумата. Окнат ли, биш моя майката. Тръгвай. Айде. Well, Asparuhov's type of player doesn't come along very often. Obviously, you may have to wait for another one. Трябва да ви кажа, че играч от ранга на Аспарухов не се ражда често. Вероятно ще трябва още дълго да чакате, за да се появи талант като него. Мисля, че днес тактиката играе много по-голяма роля, отколкото във времето, когато се състезавах аз. Тогава играчите разчитаха на инстинкта и правиха това, което те искаха. Това раждаше играчи като Аспарухов и всички други велики футболисти, като Джордж Бест. Играчи, които вдъхновяваха. Сега играчите първо трябва да се запознаят с тактическия план на отбора и мислят, че това е причината за промяната в европейския футбол.
Ние играхме с него в един мач на Уембли през 1968 година. Спомням си, сър Алф Ремзи, който беше много осведомен човек и винаги внимателно проучваше всеки отбор, с който играехме, тогава ни каза, че българите ще играят доста защитно. Но единственият човек, който може да ни тревожи, защото е изключителен, това е Аспарухов. И ние доста внимавахме за него в този особен мач на Уембли, но недостатъчно, защото си спомням, че Кит Нютън в средата на терена се опита да направи нещо много хитро, но Аспарухов му отне топката и се придвижи чак до нашето наказателно поле. Даже в този момент аз си мислих, че все пак имаме още шанс, защото на вратата ни имахме, може би, един от най-добрите вратари в света. Но явно Аспарухов не познаваше страх в наказателното поле и простреля нашата врата без никакви проблеми. Бих добавил, че когато в един отбор играят и млади играчи, те се представят спрямо нивото на опитните си колеги. Ако опитният играч е добър, умее да се раздава и работи усилено, то тогава младите ще правят същото. Но ако опитният е мързелив или примадона, то тогава и младите ще копират лошия му пример. Искам да кажа, че играч като Аспарухов би бил вдъхновение за своя отбор. За младите също е от голямо значение правилният сцен. Освен това, човек трябва да е готов да тренира непрестанно и да слуша хората, които знаят повече. Защото винаги има някой, който знае повече от теб. Ако за човек футбол е удоволствие, той ще може да понесе физическите натоварвания. Ако не, няма да може да играе добре, защото няма да е готов да ги понесе. Удоволствието е всичко. Валери Аспарухов, кои са вашите най-големи огорчения в футбола? Те идват, когато съперникът ми играе преднамерено грубо. Когато съм контузен, а публиката не знае, че болките са непоносими и пак очаква да дам своя максимум. Но най-много се огорчавам, когато не те разбират свои хора. Лично при мен се получи такова противоречие. През 1965 година журналистите не щадяха хвалбите си по мой адрес, подтикнати и от хубавите думи на световните капацитети. После обаче, когато бях опериран, когато играех с блокади, когато обух ортопедичните обувки, те едва ли не ме ругаеха, дори и за най-малкото снижение на спортната форма, което за подобно състояние е съвсем естествено. Това бе една несправедливост, която и до днес много ми тежи. Според мен тази борба за точки е и причината за всички обмишлени грубости на терена. Не обичам да хленча, но ще призная, че ми беше изключително болно, когато в световните първенства и в Англия, и в Мексико получавах сериозни травми и не можех да бъда пълноценен в решителните битки. Това беше през
1971 година, когато той се завърна от операция на единият крак и се появи на терена на стадион Левски, квартал Подуене в София, пред многобройната публика по време на срещата Левски Спартак Локомотив Пловдив. Този матч започна нормално, но към средата на първото полувреме левият защитник на Локомотив Пловдив фаулира Аспарухов, събори го на тревата и аз като съдия веднага изтичах и маркирах нарушението. Но в този момент се случи една мълниеносна ситуация, характерна за футбола. Аспарухов, може би благодарение на силната болка, замахна и удари състезателя на Локомотив Пловдив. След като дойдох на място на происшествието, аз маркирах нарушението в полза на Левски Спартак и дадох предупреждение на двамата състезатели. С това този инцидент приключи. Моето очудване беше обаче много голямо, когато на другия ден, точно в центъра на София, до хотел Рила, срещнах Аспарухов. Той накуцваше малко, отправи се веднага към мен и каза следното. Извинявайте много за инцидента, който стана вчера по време на матча Левски Спартак Локомотив Пловдив. Аз бях също виновен и вие можеше и отстраните. Извинявайте още веднъж за случилото се. Така се случи, че матча, когато Гунди загина него ден, се играе матч, бенефисен матч за 50 годишната на Ботев Враца. Стадиона беше препълнен и аз трябваше да съставя отбор от национални състезатели срещу Ботев Враца. Отбора пристигна, състезателите пристигаха с колите си и се събрахме в хотела. Когато трябваше да обядваме и да се подготвим за матча, Гунди и Котков не пристигнаха тогава. След известно време съобщиха за неговата гибел. Матча не се състоя, всички състезатели се разплакаха и се разотидаха. Когато додах в София, по улиците имаше траурни митинги. Действително Гунди беше голяма фигура, голяма личност, особено любителите на Левски, Спартак, тяхните, както наричаме, заполянковци, но и всички Гунди го обичаха. Знаете по-късно как стана неговото погребение. Това беше едно, така бих не било събитие. С голяма мъка преживяха не само българските заполянковци, но и в другите страни. Пресата пише непрекъснато за този тежък случай. Това беше голяма загуба на българския футбол. Ако не беше наказан, той нямаше да дойде. Това беше фатално. Той нямаше да дойде. Даже предната вечер аз бях в нашата федерация, тогава работех, и в моята канцелария преди да отиде в дисциплинарната комисия да се яви, той беше в стаята и ми разговаряхме с него. След това аз го помолих, като свърши, да ми съобщи колко са го наказали. Той отвори вратата и им показа пръста и вика тройка. 3 мача ме наказах. И аз тогава му казах, Гунди, значи утре заедно ще ходим във Враца. Понеже не трябваше да пътуваме заедно, имахме среща на едно место, отиваме, казаха ни, че те са тръгнали да ги настигнем. С моята кола, обаче моята кола не беше много вред и не се решихме да тръгнем с Пенев. И се останахме. И некъде към 11:30-12 без нещо, като чухме, останахме като потресени. И тогава, може би, ако бехме, пък нямаше да се получи, то е фатален момент. За него мача не свършваше на терена. Мача продължаваше и вкъщи. Разиграваха се ситуации, коментираха се пропуснати положения, пък и често съм заставала на портала като вратар, за да изпробва някой удар с глава. Всъщност, за звезда никога не се е мислил. Разбира се, имаше букети пред вратата оставени, имаше звънения по телефона от почитатели и почитателки предимно, но някак си не осъзна до край славата си. Все му се струваше, че има още неща да открива, още неща да показва. Всъщност той така и мислеше, че трябва да се откаже от футбола тогава, когато няма какво да покаже интересно на зрителите. Футбола му донесе много радости, но и много болка. Тежки контузии, аз бях станала като лекар вкъщи.
Знаех и натъртено как се оправя, и изкълчено, и патерици си имахме у нас. И въпреки това, играеше му се. Играеше дори с децата в училищния двор и като види, че някои са се събрали около топката. Къде ще видим Георги Аспарухов след 10 години? Когато съм контузен, какво ли не си мисля. Но хайде да не говориме за толкова напред. Сега още много ми се играе.